Валковија е првото село което се намира в Царибродскија висок, првото което ще видите и в което можете да се одбиете като минете прекрасния врх Витлич. През 2002 година населението му е 17 души, докато през 1991 година имало 53 жители. В него сега за постојано живеат само няколко души, но има ги и тези, които в последните години му се завръщат по различен начин. Семејство Николови през последните години започва самостојателно да развива селски туризам. Тяхната етнокъща Николов вече е известна в този рајон на Стара планина и посещавана е от туристи не само от Србија и Българија, но от цял свят. На 15 мај, точно тук, Народната библиотека Детко Петров организира представянето на книгата Валковија на краеведа Цветко Иванов. Събитието в етнокъща Николов премина в топла и емоционална атмосфера в присъствието на многобройни гости и хора по потекло от този край. В автентичната обстановка и изконната тишина оттекнаха и звуците на старата народна песен "Облачеле бяло", произнесени на цигулка од внука на Милисан Николов, Немања Алексов, както и стиховете за селото, които од монографията прочете сестра му Владана. А там, крај рухналиот зид, чудо невидјано, тъй като някога цъфти цвеќето на мама. Само саминко се сади. Това допълнително повдигна емоциите на присъстващите, включително и на самия автор Цветко Иванов. Ja nemam tremu, ама са ме разтужи облечето бяло и наистина беше горе бело и докато зрчето изчезна поглед, нема го вече. И имам това чувство, че това облече бяха нашите села. Как те изчезват, така изчезва и облечето. А и самият амбиент? Амбиента, всичко, тук и наистина не съм вярвал да може да имам трему и да се развълнувам толкова. Почеше ми сълзи идут на очи без да сакам, а нещо ме стисно тук, ако съм ледно. Какво да правим така? Айде, ми смо доста и говорили вече, али неколко изречения и за книгата. Класическа монография по напътствията на Бани на Сано, на Српската на науките, от местоположение, история, демография,
učilište, duhovno, genealogija, vidni hora, rečnici. Klasika. Nema ko иска да види, може да прочети. С една дума трудно беше, но резултатът е на лице. Да, и провокираме това, което намерих в летописна книга за това училище 20 години пред царството. Да ми някой говори, не би ми вярвал. Но имам тая книга, ксерокопирал съм цялата, има я вкъщи, понеже ми Вълковиче не вери, коваче, може да погледа. Наистина ме то провокира. Милисав ми помагаше. Ходехме той знае хората, аз не познавам, той за мен е нов терен, не познава. Роди се тая книга с много недъзи, ама все пак жива. И още една интересни данни казахте, че много учени има от това село. От Висока Целият има много учени, но от тук има много учители. То е колко бяха 115 от просветата работи. 115 от Вълковия, да не повярваш. Има много. И интересно, точно 3 директора на гимназията. Първият директор Милиса и Снежана Снаха. Силно впечатлен бе и модераторът на представянето Николай Петров. Бил съм на много промоции на Цветко Иванов, на представяне на книгите неговите, но това за мен е една от най-интересните. Мястото, настроението, свиренето на облаче ли бяло беше уникално. Самото облаче, зато се появи, и стихотворенията много хубаво подбраха, чудесно. Просто такова усещане за спомен, за памет, което хем е хубаво, хем е и тежко, защото всички имаме спомени, всички се обръщаме към предците си, рано или късно. И е уникално представяне, наистина. Наистина рядко се случват такива хубави промоции на книги. Книгата «Вълковия» е 23-та монография на Иванов, посветена на 23 населени места в Царибродско, включително и Власи, Държина и Планиница в Пиротско. Събитието предизвика особена емоция и при, както каза самия автор, един от виновниците за създаването на книгата Милисав Николов. Той си призна пък, че най-трудното му е било да наговори Иванов да започне да пише за Вълковия. Тук няколко пъти беше споменат като главния виновник, но айде все пак така да задам въпрос. Какво е за тебе появяването на тази книга? Винаги трябва да има някой виновник. Без виновник нищо не става. Значи аз сега, Цветко каза, че аз съм виновника. Верно съм един от инициаторите. Най-трудното ми беше да наговоря Цветко да започне да пише за Вълковия. Той се и опъваше, нали, го знаете такъв. Не иска, но аз го наговорих и той, когато е намерил летописната книга за училището, той каза, сега искам, сега искам да... Има от какво да започна. Има от какво да започна и това ми е. Иначе трудности доста верно имаше, аз и преди малко казах. Тук събиране на данни, малко... Такива сме си ние хората, колко сме по-учени, бягаме от родното огнище. Аз преди малко казах, когато Цветко каза, че има много учени хора от Вълковия, най-много учители, лекари, инженери, не знам колко доктори на науки, а аз се намесих, значи една смешка казах, че не само, че са учени, но са и паметни, избягали от Вълковия. Значи това е много по-важно, значи тук никой не е останал. Нали, според последното преброяване имало 5 човека, сега и няма нито един, които постоянно живеят в Вълковия. Нашия екип е бил на представяне на много монографии на Цветко и Иванов, но тази тук имаше особена емоция днес. Гледайте, значи за нещо трябва да имаш кеф, нали така? И на мен аз се радвам, значи щастлив съм за това, че верно излезе монографията за Вълковия. Дори много хора не са вярвали, когато им казваме, пишеме книга, дали някаква брошурка с някаква страница, каква книга. Когато видяха, че книгата има 480 страници, те просто не вярват.
Но това, което най-много се страхувах, значи не се съмнявах в Цветко, не се съмнявах, че аз ще завърша работата, но се съмнявах дали след толкова сила на работа, толкова труд, дали ще успеем да отпечатиме книгата поради материални причини, но благодарение на Министерството на културата на Република Сърбия, на Националния съвет и на много малко наши хора успяхме. Значи това ми беше целта да се книгата да излезе от печат. Сега, колко хора ще купят книгата, дали ще има тази книга, значи аз сега съм спокоен, не се обезпокоявам изобщо. Между посетителите беше и хумористът и журналист Ранко Рангелов. Не съм знал да че си тук, но очекува да си тук. Нещо вътрешно. Твоите емоции така. Какво ти се допаде? Да, ми се допаде, знаеш, може наша опция. Може. Допада ми се за това, što mi se i ne viđavamo, sam se vidimo sa čoveci koji nismo se vidjeli 30 godina, 40 godine, 20 godine. Takve promocije nema u poslednje vreme i treba što počesto. Znam da ima dole u Dimitoru, ama nema u Salatu. I treba nešto da se izmisli. Ja čestitam na organizaciju tu, što su toliko ljudi došli ovdje na ovu promociju. Čestitam na ovije što je rešio da napiše knjigu za svata sela, ne samo za njega da bude recimo sebičan. Čestitam na Milisava, koji je domaćin на sve ovo, и спонзор на книгите и така далее. Събитието уважи и дългогодишният културен деец Денко Рангелов, който прочете няколко свои стихотворения, давайки особен призвук на представянето на книгата. Присъстващите имаха възможност да си закупят книгата, а в самия край и да се почерпят от богатата трапеза, подготвена от сърдечните домакини.